Безкрайно дългата седмица лежи уморена на раменете ми. Декорите се плъзгат край очите ми. Спомени за истински или сънувани представления, дни и нощи на еуфория. И сцената... Сцената... Там давам всичко от себе си. Там съм себе си. Там живея, горя, прераждам се отново и отново, за да открия в душата си вика на всяка героиня, да бъда всяка жена, простряла ръце към своя живот. Моят живот. А аз не спирам да живея за тях. Но тук всичко е само мое. Разминавам се с милиони стъпки, хиляди години, култури и хора от цял свят и всички времена. Из въздуха се носи шепот на древни езици, на чужди гласове. И все пак съм само аз. Аз и Несебър. По-красив от всякога. Възкресен за нов живот. Моето сакрално място. Тук намирам онова, от което имам нужда. Спокойствие и духовен заряд. Моето име е Людмила. Моят глас е моят живот. Моят живот е операта.
Старите несебърски църкви са бисерите на средновековната ни черноморска архитектура и нямат аналог в България. Разрушавани, съграждани отново, потъвали в забвение, днес те възраждат именитата си слава. Вяра в Несебър възвръща някогашния блясък на древните несебърски храмове, като отваря дървените им порти за любопитния поглед на изкушените от старините и историята хора и ги превръща в артистични ателиета, галерии и камерни зали за лимитирани изпълнения, които ще вдъхнат нов живот на средновековните несебърски светини. Благодарение на проекта Вяра в Несебър, старинните църкви Свети Йоан Кръстител, Света Параскева, дворът на църквата Свети Спас и прилежащата им инфраструктура и улицата, която ги свързва, са реставрирани, консервирани и социализирани в контекста на градската среда. Това е уникален културно-туристически маршрут, наречен Духовен път. До момента от него е изградено 320-метрово трасе, а идеята е да продължи и свърже всичките 15 храма в Стария град. Мисията на Духовния път е да даде нов поглед върху историята на Несебър, като проследи неговото духовно развитие през вековете, чрез приемствеността между религии и вярвания, между култури и ценности, от миналото до наши дни. Приемственост, благодарение на която и днес по старите кълдаръми е пълно с хора, защото Несебър принадлежи на света и на бъдещето, и неговият духовен път продължава.